Не успяваш да сбъднеш своите мечти и желания, защото пропускаш ето тази важна стъпка. Аз съм Веселка Йорданова, авторът на книгите от поредицата Решимост. Често ми казват, аз извършвам духовна работа, правя практики и визуализации, но не успявам да сбъдна своите мечти и желания. А аз питам, а направи ли някакви действия в посока на своите мечти и желания? А отговорът е, ами не, аз просто върша своята духовна работа и чакам нещата да се случат, защото така са ме учили. Но, скъпи хора, ние в крайна сметка живеем на физическа планета, където всичко, което се случва, всъщност е в резултат на физически действия. Няма друг начин да се случва каквото и да било. Но когато става въпрос за сбъдване на мечти и желания, действията трябва да са не какви да е, а вдъхновени действия. А как да разпознаем, че действието е вдъхновено? То е вдъхновено тогава, когато ние го вършим с огромно желание, с страст, с ентусиазъм. Ние знаем точно какво да направим, на кого да се обадим, къде да отидем. Всичко се случва с лекота, сякаш хиляди ръце се спускат и ни помагат. Вдъхновеното действие не се усеща като борба. То не се усеща като преодоляване на трудност. Вдъхновеното действие не се ражда в резултат на дълго умуване какво да направим, а то е продиктувано от нашата интуиция, която ни води по най-верния, по най-краткия път към нашите сбъднати мечти и желания.